Швейцарският Лугано е готов да изпрати нова оферта за десния бек на ЦК Иван Турицов. Скромният тим изостава само на точка от втория сервет и тази позиция им дава право на участие в квалификациите за Шампионската лига. Лидерите Young Boys са далеч напред с 19 точки, докато четвъртият Санкт Гален и петият Люцерн също се борят за първото място, тъй като изостават съответно с 1 и 2 точки от Лугано. Швейцарците са харесали Турицов още преди година и половина, но офертата им тогава е била отхвърлена, твърдят колегите от Блиц.